Така че ако на нас много не се иска с някой да се сравняваме, ама вече сърцето ни боли да се сравняваме с хората около нас, нека не го правим с хората около нас, защото ние реално не ги познаваме. Не знаем как ще завърши живота си. Не знаем какви са тия хора около нас. Ние виждаме една моментна снимка на техния живот, която тълкуваме според собственото си, общо взето незнаещо сърце. Нашето сърце не знае вътрешността на живота на другите хора. Но защо не се поставим на мястото на Свети Йоан Рилски? Защо не се сравним с него? Не знаеш Бог колко ти е дал и колко ще поиска от тебе. Въобще тези неща, ето затова и не трябва да се сравняваме с другите, защото не знаем колко Бог и на тях е дал и колко ще иска. На тебе може да ти е дал много и да поиска, а от тях може малко да е дал и малко да поиска. Именно затова, ако искаш да се сравняваш, аз пак казах с кой да се сравняваш. Сравнявай се с Свети Йоан Рилски. Кажи си, направи си един разказ, Свети Йоан Рилски и аз. Направи с чертичка разделение на две колонки и ще видиш голямата разлика. И тогава не би трябвало толкова да се гордееш със себе си.